Само преди един месец академик Денков подаде оставка, а Бойко Борисов не беше доволен. Ама защо бързал? Той, Борисов, бил на конгрес в Букурещ. Всъщност, както припомни Пламена Игнатова в Клуб Z, обратното завладяване на държавата от санкционирания по Магнитски от Борисов е било явно програмирано. Добър вечер, колежка Игнатова, Пламена Игнатова, коментатор на Клуб Z. Само два въпроса. Всеки, който иска, може да прочете тази статия, защото там са много добре дадени като хронология нещата, които станах през последния месец. Но аз искам да ви попитам, кое е най-важното, което стана през този един месец? Всичко било ли е планирано? За да ви питам и какво ще стане след два. Ако върнем назад лентата един месец... Добър вечер, първо. Дали е било планирано, не знам. Това, което се опитах да напиша в тази статия, която датира от петък сутринта, а от тогава доста вода изтече, беше една кратка ретроспекция на събитията, свързани с МВР министъра. Не знам, чувате ли ме добре? Да, да, идеално ви чуваме. Да, да. Свързана с МВР министъра и някои грешки, които според мен допуснаха Продължаваме промяната, Демократична България. Но аз тук искам да кажа няколко неща, които са, може би, малко известни. Написахме ги много малко хора преди около една година, когато се конституираше това правителство Денков Габриел. И първото от тях е, че Калин Стоянов беше подаден като име в последния възможен момент. Преди това, ако помните, имаше други двама фаворити. И това бяха Цвятко Георгиев от Комисията за защита на информацията и Андрей Янкулов. Тези две имена не се харесаха на ГЕРБ. И така, в деня, в който ние видяхме как Мустафа Карадайъ е още лидер по това време на партията, Делян Пеевски и Йордан Цонев да влизат парадно в стаята, в която се водеха преговорите, тогава, поне за нас, медиите, стана известно името на Калин Стоянов. Тоест, това, което искам да кажа е, че това правителство, макар и през цялото време представено като изцяло правителство на ПП и ДБ, в това число от самите тях, от един момент нататък, беше консултирано още тогава. Всеки един министър. Тоест, защо според вас е толкова ценен Стоянов за Пеевски, за Борисов? Най-лесният отговор с оглед на сегашната ситуация в крайна сметка са изборите. Още по-ценен става той в момента, в който ДПС има двама нови съпредседатели, които имат поставена им задача от почетния такъв да разширяват сферата си на влияние. И за ДПС това ще са първите избори на практика, в които той трябва да се докаже. Това е с оглед на последните събития. Какво очаквате, ако върнахме лентата? Вие казахте, че не е било планирано. Мнозина казват, че всъщност е било планирано, когато всичко е опряло, ето, например, до смяната на шефа, който е още шеф на КПКОМПИ, Славчев. Когато е опряло всичко до органите, до съда, сега, мнозина казват, че е било планирано. Аз моето лично мнение ще го запазя за себе си, но има някои податки за това. Едното от тях е липсата в действителност на подписан някакъв меморандум, споразумение, механизъм за взимане на решение или така нататък, за който ние говорихме половин година по-рано. После изведнъж започнаха да се появяват поредица от проекторешения с носители ГЕРБ и ДПС, които бяха проекторешения за милиони. Изчислени са за над 4 милиарди. Не милиони, извинете. Да. В това число и саниране за 2,6 милиарда лева, които не знаем как са обезпечени. Те се появяваха в момента, в който се преговаряше официално за правителство. И още тогава депутати, с които разговарях, се чудиха защо ГЕРБ се опитва да взриви бюджета на собствения си министър-председател Мария Габриел. Така че ето ви една податка в този смисъл. В
в този смисъл. Но аз пак казвам, не се наемам да твърдя категорично, защото според мен и двете страни допуснаха много грешки в изначално в конституирането на това правителство още миналата година. Само за секунда да чуем минута и половина-две какво каза академик Денко в неделя 150, защото е интересно какво ще стане след изборите и да чуя и вашата прогноза. Сега академик Денков. Когато ме питате какво ще стане след изборите, ясно е, че с господин Певски ние нямаме какво да правим на една маса. Той показа, че нрава си на мени. Така ще го кажа. Но ако ГЕРБ намери начин да се освободи от тази опека, ако отново можем да се върнем на европейското развитие на България, ако можем да сложим обща програма, общи приоритети и да имаме увереност, че те могат да се случат, с поразумения, с дати, с подписи на политическите лидери, а не на подставени лица, с преговори, в които участват тези, които вземат решения, а не тези, които казват нямам мандат да взема това решение, нещо, което чувахме много пъти по време на преговорите, тогава вече можем отново да се замислим за нещо конструктивно. В момента единственото, което можем да кажем ясно на хората, излезте и гласувайте, защото от това зависи на къде ще тръгне България. Нека да кажа ясно. По време на преговорите ние се бяхме съгласили да влезат няколко политически лица на ГЕРБ. Всъщност ние обсъждахме два варианта. Единият, спазваме си уговорката, каквато беше от самото начало. Сменяме се само ние с госпожа Габриел. При това аз много отдавна се отказах от това, че при тази смяна може да взема външно министерство. От седмици преди самите преговори аз казах, махаме тази дискусия от масата, за да не създава напрежение. Що ме е важно за вас? Добре, нямам претенции. Втория вариант, който обсъждахме, влизат три политически лица, знам и имената, но няма да ги казвам все, защото вече няма смисъл, които са ярки политически лица от ГЕРБ, за да се компенсира това, че има ярки политически лица от Продължаваме промяната, но махаме господин Стоянов, защото ние нямаме никакво доверие в него. Е, ГЕРБ тук не се съгласи. Оказва се, че господин Стоянов е по-важен от правителството с премиер Мария Габриел и с техни три министъра, ярки политически лица. Защо господин Стоянов е по-важен за господин Певски от тези три ярки политически лица, аз не знам. Академик Денков пред Хоризонт, неделя 150. Ще попитам Бойко Рашков дали би казал кои са тези три ярки политически лица, които са били пожертвани. Накрая вашия коментар, Пламена, какво можем да очакваме при положение, че е такъв залога върху Стоянов и какъв е? Какъв е залогът на тези избори? Урбанизация на България? За съжаление, особено по Черноморието, отдавна урбанизирана. Това в кръга на шегата. Няколко са сценариите за след тези избори. Единият е още от същото. Тоест, да се подпише някакво споразумение, но пак да е нещо проформа. Другият е ГЕРБ да се съгласи с условията, които Продължаваме промяната, Демократична България поставят, и този път да се подпише това споразумение там, докъдето стигнаха с съответните срокове. Третия вариант е, всъщност даже са четири, третия вариант е ГЕРБ и ДПС да потърсят трети участник, който е извън ППДБ, но Борисов вече изключи тази възможност, защото знае колко е неприятно да скандират оставка на жълтите павета срещу теб. И четвъртия вариант е да отидам на избори отново, когато вече след тях може би всяка една конфигурация би била възможна. Тоест ще има либи за нея.